Класници, скъпи родители, днес по изключение ще говоря на български, за което може да сте щастливи, и по изключение няма да пиша на родителите, просто за да ги моля за извинителна бележка, което за мен също е голяма радост. Вече приключваме с всичко това. И да, моето послание към вас. Драги ми 12-класници, за мен беше изключителна радост да бъда ваш класен и преподавател на голяма част от вас през последните 5 години. За мен вие наистина бяхте неповторими. Истината е, че още в първата седмица в 8 клас, когато започнах да работя с вас, наистина се почувствах уютно и комфортно. И това топло чувство не ме напусна чак до 12 клас. Вашия випуск, целият ваш випуск, наистина беше един малък и много завършен социум. Един своеобразен малък зоотрополис, който успя да побере в 3 стаи и един коридор представители на всевъзможни видове. И въпреки, че ви учим да избягвате генерализациите, аз няма как да не се послужа с някого, за да опиша и да систематизирам това уникално и биологично и душевно многообразие. Сред вас се криеха и изпъкваха задълбочени мислители и философи, макар понякога леко дървени, заклети манга и фентази фенове, ярки активисти, които променяха не просто училищната ни общност, но развиваха доброволчеството на национално ниво, хедонисти, лентяи и бохеми, винаги оптимистично настроени и неизменно изповядвайки житейския принцип Хакуна Матата, неконвенционални и дръзки артисти със свободен дух, които трошат рамки и крайни срокове и гледат на света през своя чуден калейдоскоп. Политици, лобисти, радетели за ученическа справедливост, по-дълги междучасия, по-кратки часове, по-малко работа, защитници на своето изконно право да бъдат обслужвани от ChatGPT, неотразими граци и модни икони, които разпръскваха обаяние и чар сред коридорите и в класните стаи, острумни стендъп комедианти, които успяваха с лекота да ни усмихват, след като собственоръчно са ни вбесили секунди по-рано, инженери, учени и всякакви хора на мисълта и науката. И ще спра до тук, макар че подвидовете са доста повече. Освен, че ни радвахте, ядосвахте и ни вдъхновявахте да бъдем по-добри учители, вие наистина направихте бделника ни по-пъстър и по-непредсказуем. И като се замисля именно тази непредсказуемост, за мен винаги е била основен мотиватор да бъда учител. Друг мотиватор да избера тази професия е начинът, по който моите собствени учители са ме провокирали да мисля, да се себеизразявам, да достигам до прозрения, да творя и да откривам, и искрено се надявам, че всички ние сме успели да бъдем за вас точно това, че сме ви провокирали да търсите стойностните неща. Независимо дали нашия предмет ви трябва, като част от вашия по-нататъчен път или не, аз искрено се надявам, че ние сме оставили една следа от всеки от вас, защото вие определено оставихте една голяма и топла следа от всеки от нас и определено безкрайно ще ни липсвате. И най-много ще ми липсва гледката как момчетата са се нахвърлили един върху друг, като пране върху стол. Така се радват, а момичетата се заскупчили в един ъгъл и нещо си кикотят и си хилят. Тази гледка наистина много ме радваше винаги. Желая ви да правите всичко с обич, грижа и внимание към тези около вас. На добър час!